Здравейте, аз съм Шарох Екси, както виждате днес играме Clusr Truck и започваме с новия Twirl. Ето го първият левел. Започваме, да видим, ще успеем ли да го ейснем? Адано, ама надали. Много дабл джъмпваме, много чудо. Така. Газ, не знам дали трябва да бързам или не. Това беше накосъм. А, добре, ейснахме го. Така. Yeah! Next level. Леле, мале. Ааа, фак, леко поднесох. Браво, не успях да го ейсна. Вау, фак! Най-накрая. Добре, next level. Тъй като гледам са някакви все такива заплетени, което мен не ме кефи. Ето, както виждате, даже и тировете не стигат до гола, просто аз трябва да стигна сам. Време за четвърти левел. Оле, мале. Леле, катастрофата. Оу. Оцелях. Шима ли ейс? Йей, дабл джъмп! Ейс! Най-накрая, добре. Яме, колко ще ни даде? Да, 1000 бонус. Прекрасно. Чурах се дали да не сменя абилитетата, обаче се отказах. Просто нямаше никакъв смисъл да ги сменям. Така. Ооо, втори ейс подред. Отново ги подхващам. Така. Шести левел. Леле! Аса на къде? А сега на къде? Надолу сме, добре. Каз до дука. Уоу! Това ли беше първи опит? О, да! Мале! Много е напрегнато! Пак ли на такава е? Оу! Ииии, не, това го фелнах! Пак! Колко надолу има той чудо, бе! А, ето го гола ни. Леле! Не! А, мина го! Добре, знам някакви изруски звуци, ама... Напрежението ескалира просто. Леле, и колата ще се уроте. Та, трябва го ейсна. Просто... Не. Ама и той завива, бе. Ейс, изи, добре. Време за 9-ти предпоследен урод. Левел. Пак тука. Оф, изпустах се и съм много лесно. А сега, а утре, а добре днеска. Мисля, че не го минах. Добре. Сети и последен урод. Така, да видим сега на къде трябва да хупнем. На къде трябва да ходя, бе? What? Аз те ще не мога сега да схвана. На къде аз... What? Добре, holy fuck, как аз трябва да стигна до там? А то се разцепна! А, да, разцепва, добре. Slow motion! И let's go! Опа! Оп! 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 Хайде, де! Играта в... Ооо!
Взехме го! О да, о да, от... Я. Имаме нов уърлд. Sky-Fi. Да видим първият лео само. Вау! Вау! Нямам търпение за това. Само че хора, ще го играем в следващия клип. Надявам се този да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите в един коментар и да се абонирате за моя канал. Зарам си и да всеки ден. Бори чак с мен, ще си в следващия клип. Чао!